Какво това за нъжа здравословен начин на живот? Това е такъв начин на живот, който е насочен към запазване на здравето, профилактика и укрепване на организма като цяло. Здравето на човека зависи 60% от начина му на живот, храна и режим на хранене, физическа активност, ниво на стреса, вредни навици, разрушително поведение на самосаботаж и ментално състояние. Хората от древни времена търсят златното средство за съхраняване на здравето, добрата физическа форма, атлетично тяло, ясен ум и дълголетие. Няма такова хапче, което да действа като магическа пръчка. Човешкият организъм е система, в която всички органи са тясно свързани един с друг и между тях възниква обмяна на енергия. Ако в някакъв момент потокът се прекъсне, се появяват проблеми в работата на организма, усещане за слабост, намаляване на имунитета, стрес, различни типове заболявания. И всеки човек сигурно неведнъж си е задавал въпроса как да се придържа към здравословния начин на живот. Нека да си припомним един момент от предишни публикации от детокс маратоните. Нищо не правим, ако нямаме логично обяснение защо и как. Помните ли? Защо да се придържаме към занъжа? Според оценките на специалистите, здравето на хората зависи 50-55% именно от начина на живот, 20% от околната среда, 18-20% от генетическата предразположеност и само 8-10% от здравеопазването. Какво означава това според вас? Занъжа е една специфична форма на целесъобразна активност на човека дейност, насочена към съхраняване, укрепване и подобряване на здравето. Да, повтарям се, но е важно да проумеем всяка една дума – дейност, запазване, укрепване, здраве. Прочетете си на глас тези думи по няколко пъти. Напомняме ви, че можете да се запишете на безплатна консултация по занъжа. Ще получите ценни съвети и насоки по темата. Записване за консултацията чрез формата в шапка на акаунт на Алекс Нада или пишете на негов директ.